Сме равни. Стеницата. Ще би взето. Даже няма да стартира първо. Добре. Документирам баба. Как искаш? Аре лява, бе. Чакай. Не, нищо друго. Не, лява, нали дясната ми е изпължена, не знам. Да, още напред. Да, покажем къде вземеш това. Яла. Радо, Давай, Ванка! дайте още една крачка напред. Давай! Това и масата. Я още една. Да, Сашен, че е сега хванат наляво. аз се пазя, така че Добре. Само да не оставяш разочарован. Цъкне ли така? Целият хапове е цъкнал направо. Всичките хапове, целият Менделеев е се взел в нея. Как си? Да не оставяш разочарован. Фаура. това е фала заради. Ти разочарован да Да, между две скуката. Не ми изпука изпължена на ток. Ще да не е добре. Не усетих. Не. Добре. Да, там е браво. Тук трябва да вземеш свърна на китката. Защото, щом върха е зле, свърна може да стане по-бялско. Много зле, много бялско. На състезание ще те хванат още по-бедалско. Аре, Айде, много уч. да се върна само лента. Давай се, това е после, Искате сега да ви давам старт, така ли? Да, може и Да, да, аз се позов. Аз искам. Добре. Старам. Старам. Спарей се заплата. Център малко към Мичо трябва да видим. Стоп! Така. Ready, go! Ау. Стоп! Уна. Даже и няма смисъл да чакаме да намаля. Трябва да играе с залата. Спред двамата. Добре ми избере. Аз съм готов. Айде, аз съм. Аз съм готов. Добре, трябва. На мен. За теб? Не. Това е слабо. Аз съм го грабил много, не искаш така, че не се притеснявам. Двамата бъдете... Да, това е. Аз си мисля, че ще ми отнеме повече време да тренирам. Да гледам, а то с 3 тренировки и да И с 5 дет хапа на тренировка. Искаш ли да ти снимам точно какви неща за стави вземам? Младеж, колаген, колаген и магнезий. И един протеин, защото не мога, нямам как да се храня супер ресурсно персонал. Вие тук да те казах, че тия там 2-3 неща и вече си мислих, че целият хап е от мен. Ако щупиш хубаво, си ми обърнал третия национал. Добре, само штайгата. Център малко. Летка. Со рамо. Рамо. Китка стая. Стой така. Ready, go! Не бързай, слез. Не бързай. Защитавай се. Стоп! Ти искаше в катаралата на твоите си? Май сме равни като че. Не сме равни. Кажи пак. Защита ти е много зле, какво ще виж на клипчето? Правиш King's Move, ама по-скоро Suicide Move. Точно не е как трябва. Нали той е хубаво, взети флексията. Обаче той не го беше изгубил, можеше малко... Да не разкрив, че... Елефеско, бе, отвори сърцето.
Затворите си палците само така. Така. Добре. Закриваш малко. Чакай, аз не знам просто отвори. Така, така извънвид за паса. Кой е добре? Ready, go! Ръката от тялото. Всичко едно цяло. Като падаш с тяло. Не се оставиш. Стоп! Нищо не можеш да предвид. Добре, бе. Не може да изтеглиш, да имаш ход. Бърза малко ти. Но ми къдеш се коригира. Направи една атака и ците лична. Кой е? Стана по-зле. Като нямаш контакт на бърза. След това малко ми се решава. Не бъзе, но той има движение. Посрещам себе си. Добре, Това ти ще... как трябва да движение. За известно време можеш да се правиш Това са ръка. Трябва да така да прави. Значи имаме реванш на дясно. Само ще кажеш, колкото повече срещи правиш, толкова по-зле за тебе ще. 4 на 4 сме. Всяко на следващата без... Почваме без страх. Пак ли става? Не. Добре, става. Ако примерно тръгнем в неите и да се изтърваме и тръгнем да пускаме за да се припанем, страх ли или ако има някакъв тайминг, който да се припанем, не е страх? Един вид, ако кажеш, се изпуснали, след това пак се хване. Ами, ако съдята да се слабре, да се хване, пак кажеш стоп. Ще даде кришка. Обаче, ако бъде с пресреща, пак се хванеш, виж се тогава. Кришките са свири преди тая да заплата. Пак се захвана. Защото едната среща стана след тръгваме да се изтърваме. Аз реално просто си пуснах палеца и го хванах и така. Реално не съм си отвлекал ръка доктора, просто... Тази среща е много интересна. Само, че поне бицепсите, китите ми ги няма нищо, обаче бицепсите не са спира. Айде бе, всички ще бе беса. Айде, единствено. Дали е? Добре си? Да. Виж, пусни се, виж движение. Диагонал и надолу. Към мене, и към мене, и надолу. Ще са контузи, момчета, спрете са. Сега. Това е част от играта. Аз съм хвана само да почакам. Добре, това Къде от начало? и това част е от среща. И сега вече ще играеш по този начин, Как ще става, как го пиш? чупи на киста, Ама хвана само и защото като ма хване и 20 см, как можеш препашеш? Айде и така да хване. А как те е почнал? Как те е почнал? Залепването започва. Както е. Флаш пине, бе. да закачаш нещо. Дали ще е флаш или флаш? Кой да починава слава? Флаш не това не знам какво. Първо е пин, после е флаш. Някаква категория с връщение. Розовите, да. Вижте, нещо се ядосал, гледате в очите, показвате зъби, ти ще му се смееш и паднеш с наведена глава. Кален? Направо натискам тук, като натискам. Ай, остана да точно. Или ще се опиташ да се съпротивляваш, не знам. Не така да се справя. Натискам, направо чупя и да натискам. И така се натискам. Това е положението. И подътвам към мен. Това ще Да, не подътвам към мен. Не му е така.